По-малко ученици в 7 и 8 клас през следващата учебна година. Клуб по туризъм и обмен на опит в чужбина искат младежите от Хасково. Хасковските ММА бойци вече имат зала за тренировки. На 26 януари добър вечер гледате новините на ЕТВ. Само една нова специалност ще бъде разкрита в гимназиите в Хасковска област. Учениците могат да учат компютърна графика в Димитровградската гимназия професор доктор Асен Златаров. Това стана ясно при обсъждане на държавния план прием за учебната 2016-2017 година. Днес комисията по заетост заседава в общинската администрация и прие плана, предложен от регионалния инспекторат по образование. За учебната 2016-2017 година седмокласниците са по-малко. Техният брой е 1818, което е 110 деца по-малко. С 93-ма са намалели и учениците в 8-ми клас. Те са 939. Около 3 или 4 паралелки има вероятност да бъдат сформирани по-малко спрямо предходната година. Затова от изключително важно за нас е, всички деца, които са завършили 8-ми клас, наистина да бъдат в училищата. Тази година нови паралелки в хасковските професионални гимназии няма да бъдат разкривани. От професионалната гимназия по селско стопанство няма да имат прием след 7-ми клас, след като през миналата година тяхната специалност не се осъществи. От други училища обаче са готови за втори опит, като например гимназията по дървообработване. Проблема, който имаха те миналата година, беше с паралелката недвижими имоти, брокер на недвижими имоти. Т.е. те не можаха да я реализират, въпреки това предлагат отново, много държат на тази паралелка. Професионална гимназия по транспорт също в 7-мия клас миналата година не се сформира. Мехатрониката, въпреки това те имат силно желание да осъществят, за да влязат в училището ученици, които са издържали успешно изпит след 7-ми клас. Така че предлагат мехатрониката в 7-ми и 8-ми клас. Общо в цялата област за предстоящата учебна година ще бъдат разкрити 16 паралелки след 7-ми клас и 30 след основното образование. 4 паралелки ще бъдат разкрити и в помощни училища. На лице е и задочна форма на обучение. Като цяло паралелките задочните са 5 за областта. Една вечерна предложена в Хармали, за която ви казах, че предстои да обмислим дали така да утвърдим. Освен това, в малките общини, където няма професионална гимназия, в средните общообразователни училища има прием за професионални паралелки. Най-често в Хасковска област идват да учат гимназисти от Странджево, Първомай или Черноочене. Налице са и хасковски деца, най-вече от Тополовградско, които предпочитат образованието в Стара Загора или Ямбол. След като план приемът бе одобрен от комисията по заетостта, той трябва да бъде прият и от Министерството на образованието. Предписание за контролирано изпускане на язовирите в Хасковска област се издава до кметовете на общини. Областната управа съобщиха оттам. Кметовете трябва да преценят в кои водоеми няма свободен обем и да разпоредят изпускането им, за да предотвратят инциденти при предстоящото заради очакваните високи температури и снеготопене. 34 от язовирите в областта влизат в категорията потенциално опасни. Сред тях са Тракиец и Ивайловград. Община Димитровград ще търси резерви за желаното от учителите в детските градини увеличение на заплатите с 5%. Това съобщи за ЕТВ председателят на Общинския координационен съвет на Съюза на българските учители Янко Попов. До този консенсус се е стигнало след вчерашната среща между педагозите и кметът Иво Димов. Нямам нищо против работещите в детските градини в общината да стачкуват. Работата на синдикатите е да защитава техния интерес, но категорично заявявам, че това, което искат, няма как да стане. Това заяви кметът Иво Димов пред Дарик Радио. В късните следобедни часове вчера Иво Димов се срещна с ръководствата и председателите на синдикални структури на учителските профсъюзи при КНСБ и подкрепа в детските градини. Поводът бе недоволството от страна на педагогическия персонал, който твърди, че не е получил в пълен размер договорените с анекс към националния колективен трудов договор увеличения в заплатите. Синдикатите искат община Димитровград да дофинансира фонд работна заплата с още 5% и тогава сумата ще достигне около 800.
500 000 лева. Според Иво Димов, това е един огромен финансов ресурс, който може да бъде вложен някъде другаде и не може до безкрай да се разтяга до финансирането от общината, защото има норми. Основното перо в разходната част на бюджета на Димитровград над 40% е за функция образование. За 2016 парите, които дофинансират допълнително над регламентираните от държавата, са 781 000 лева. На вчерашната среща е станало ясно, че резерви ще се търсят и сред работещите, на които им предстои пенсиониране. Според закона, служителите, които имат навършени пенсионна възраст 60 години и 10 месеца в сферата на образованието, трябва да се пенсионират. На среща утре ръководствата на Синдиката на българските учители към КНСБ и образование на КТ Подкрепа в Димитровград ще вземат решение остават ли в протест на готовност структурите в детските заведения. Според Янко Попов обаче диалога с местната власт трябва да продължи. Кметът на община Димитровград Иво Димов разпрати предупредителни писма до фирми за бързо кредитиране, представители на които нарушават разпоредбите на наредба номер 14 на Общинския съвет. В писмата се казва, че в резултат на постъпили жалби и установени в последствие нарушения, безразборно се разлепват печатни материали по фасади, витрини, водосточни тръби и стълбове на територията на община Димитровград. Това е в разрез с разпоредбите на Общинската наредба, с които се упоменават разрешените за рекламни материали места. Писмото е предупредително и призовава представители на фирмите да не разлепват обяви и реклами извън определените за такива места. Санкцията за подобни нарушения е 100 лева. Общинските съветници в Минерални бани приеха бюджета на общината за 2016 година. Заложените в него приходи възлизат на 7 306 521 лева, каза кметът на общината Мюмюн Искандер. Заложените разходи за държавна дейност са 1 731 274 лева. За образование ще бъдат изразходвани над 1 милион лева. За отбрана и сигурност са заложени 89 727 лева. За общинската администрация ще бъдат изразходвани 479 269 лева. Читалищата в община Минерални бани ще получат малко над 63 000 лева. Разходите за общинска дейност бюджета на община Минерални бани са в размер на 5 575 247 лева. За дейността на общинския съвет са заложени 85 000. За водоснабдяване и канализация ще отидат 16 000 лева. Осветлението на улиците и площадите на селищата в общината ще струва 100 000 лева. За дейност спортни бази и спорт за всички са предвидени 50 000 лева, а за поддръжка, ремонт и изграждане на пътища 537 000 лева. Общинският съвет упълномощи кмета на общината Мюмюн Искандер да разработва и възлага подготовката на общински програми и проекти и да кандидатства за финансирането им със средства по структурни и други фондове на Европейския съюз и на други донори по национални програми и от други източници за реализиране на годишните цели на общината за изпълнение на общинския план за развитие. Екологична бомба с закъснител е заложена в склад на Червения ямач близо до 1 май. За това алармира общинският съветник Димчо Велев. След като постави въпроса по време на общественото обсъждане на проектобюджета, вчера той внесе и докладна записка с искане за отделяне на средства за решаване на този проблем. На това място се съхраняват химически препарати и пестициди още от времето на социализма. Сградите са продадени и не са собственост на общината, но проблемът с премахването на отровите остава. Тъй като предстоящата сесия в четвъртък 28-ми, освен на разглеждането на бюджета за 2016 година, ще разглежда и преструктуриране на щатовете в общината, за мен беше интересно да провокирам именно това. Кое е приоритета на общината? Здравето, екологичния комфорт на здравето на гражданите, екологичния комфорт на жителите или откриването на нов трети щат за заместник кмет. Стъпки да бъдат премахнати отровите са направени още през 2005 година. Преди 8 години се намесва и РИОКОС, но досега предприетите действия са само козметични, а средствата, нужни за унищожаване на веществата, са над 350 000 лева. При депозирането на докладата срещнах много доброто разбиране от ресорния заместник кмет Юлиан Димитров, с
който сме набелязали следващата стъпка, това е участието по българо-швейцарска програма за сътрудничество. Още по време на общественото обсъждане на проекто Бюджет 2016, заместник-кметът Юлиан Димитров потвърди съществуването на проблема и необходимостта от спешното му решаване. Препаратите преди може би 3 или 4 години бяха на респонса на общината, събрани и пакетирани по надлежния ред, така ще отговарят на всички изисквания с цел тяхната преработка и унищожаване, тъй като в България все още няма построен такъв завод за унищожаване на този вид отпадъци. Надяваме се, че скоро време в страната ще бъде изграден, но казваме, това е проблем не само за нашата община. По-големия проблем е опасността за здравето на хората и животните и за чистотата на почвите около Червения ямач. Клуб по туризъм и обмен на опит в чужбина – това са само част от идеите на младите хора, които се включиха в дебат за бъдещите инициативи на Младежкия център в Хасково. Срещата бе организирана от новия директор Женета Матанова. Запитването бе на тема как да осъвременим и направим по-атрактивна за децата извънкласната дейност и доброволчеството. В срещата се включиха ръководители на школи и кръжоци към Младежки център, представители на доброволчески и неправителствени организации, както и на училищни клубове. Те попълниха анкета от 4 въпроса, свързани с дейността на Младежки център. Какво ви харесва на вас? Какво искате да правите вие? И съответно и на всички останали хора в града, какво би им харесало да има в един такъв Младежки център? Точно в тази връзка организирахме този дебат, за да чуем вашето мнение и съответно ние да се съобразим с това мнение и да търсим възможности да реализираме нови идеи. Сред желанията на ръководителите беше да се назначи човек, който да отговаря за проекти и обмен на опит. От организациите поискаха от Младежки център съдействие за координация при организиране на доброволчески инициативи. Сред желанията на най-важните, младите хора, беше създаването на клуб по туризъм и други инициативи, свързани с пътувания. Зимата да се организира нещо като ски лагер, лятото, походи по планини. Съдействие между, примерно, в случая, примерно, Младежки център Димитровград. Да осъществим заедно проекти, примерно дадена дейност да се извършва в нашия град и в Димитровград по едно и също време, което ще доведе до глобализация, примерно, на дадената дейност. Да се занимава с младежките обмени, примерно тук да идват чужденци, българи да отиват да изследват, нали, различните култури по Европа, и това ще е нещо много ползотворно. Сред присъстващите на дебата бяха представители на община Хасково, депутатът Евгения Ангелова, общински съветници и заместник кмета Милена Трендафилова. За нас е изключително важно да чуем вашето мнение, да разберем как да направим това място действително център за младежки инициативи и за работа с младежи, така че разчитам днес да получим от вас много съвети. От ръководството на Младежки център Хасково обещаха, че ще се съобразят с идеите и желанията на всеки. И сега една куриозна случка. Радиоуправляем авиомодел на самолет се блъсна в дърво в двора на училище Васил Левски. Това стана по време на демонстрация пред ученици от гимназията. Лекият сблъсък се размина без пострадалия, само с усмивки по лицата на наблюдаващите. Демонстрацията бе организирана от ръководството на Младежкия център, откъдето целят да възродят школата по авиомоделизъм. Така приключи кратката демонстрация на радиоуправляемият авиомодел на самолет. Причината за неуспешният полет бе пространството в двора на училище Васил Левски, което е прекалено малко за практикуването на този спорт. Малкият размер на площа, която ни осигурихи, дървета. Никъде по летищата няма дървета, ако сте забелязали. И точно така се случва, ако някъде има. Просто не ни достигна разстоянието тук, за да излетиме хубаво. Авиомоделът на американският самолет Piper J3 Cub бе свален успешно от дървото. Децата аплодираха случилото се, а някои от тях снимаха с телефоните си. Идеята за днешната демонстрация бе на Младежкия център. От ръководството искат да възродят школата по авиомоделизъм, която е съществувала до 1989 година. За целта бе поканен и доайенът на този спорт Димитър Филев.
Има градове, в които, например, Казанлък, Стара Загора, Търговище и други, в които се е съхранило това нещо и все още децата с голяма страст и емоция строят самолетчета, ракети, стрелват ги. В крайна сметка, вече тия мечти се загубиха много-много към децата. Когато ги попиташ какъв искаш да станеш, малко от тях казват искам да стана пилот и космонавт. Самият авиомоделизъм има доста плюсове за развитието на децата. Авиомоделизма развива техническите умения на децата. Работа с инструменти, с материали. Въпреки неуспешният опит за полет, децата бяха заинтригувани от авиомоделизма. Да, хареса ми, сам чу лошото е, че се закачи. Можеше да летне по-нависоко. След свалянето на модела от дървото, втори опит нямаше. За по-добра демонстрация, следващият път ще бъде търсено по-широко място, което да е подходящо за полет. Небесна кръчма от Димитър Атанасов представи днес театър Арлекин. Премиерата се състоя на сцената на Младежкия център. Главните роли се превъплатиха младите актьори Александър Шумаков, Катерина Борисова и Тодор Враджалиев. Небесна кръчма е разказ за отношенията между художник, актриса и едно дете. Пиесата е смесеца от реалност, спомени, сънища и представи, споделя ръководителят на театралната школа при Младежки център Румяна Георгиева. Изобщо една доста сложна пиеса, но мисля, че предизвикателството го приехме и го изпълнихме, защото хората, които играят, т.е. децата, които играят, вече са достатъчно пораснали, достатъчно опит имат зад гърба си, за да могат да го направят този спектакъл. Действието в пиесата се развива в ателие, което преди това е било бар Куклите, а още по-рано театър, затворен след идването на демокрацията. Защо бягаш? Ти промени сцената! Не сме го правили тук. Или защото сънуваш, ще позволи малко болност. С теб и на сън не мога да се допусна. Това е само театър. Семейен театър. Забрави ли? Не съм. В главните роли са младите актьори Александър Шумаков, Катерина Борисова и Тодор Враджалиев. И тримата са ученици в природо-математическата гимназия в Хасково. Александър Шумаков влиза в ролята на художника, който има проблеми с алкохола. Първоначално самата роля ми изглеждаше доста по-повърхностна и си мислех, че е доста по-лесно да изиграеш един пияница, но се оказа, че за всички тия пиянски приказки има доста болка, която аз още не съм усещал и ми беше доста трудно просто да вляза в ролята. Изключително трудно беше, защото все пак става въпрос за една жена, която е около 20 и няколко години, 30 по-голяма от мене и до голяма степен, даже това е основният проблем, е намесена болката от това, че тя е излагала своя партньор, своя съпруг, че е абортирала всъщност не е и се наблюдава една връзка майка-дете и как тя го е изоставила, което на мен в момента ми е наистина чуждо. И от това дойде най-голямата трудност, да изиграеш нещо, което за момента ти е супер чуждо и супер непознато. Най-младият на сцената е Тодор Враджалиев, който има нелеката задача да играе различни образи. Аз съм то. Аз съм всичко странично. Аз съм пианист, аз съм барман, аз съм чистач, аз съм детето на тези двамата. Днес бе премиерата на спектакъл Небесна кръчма на Хасковската сцена. И тази зима децата на Смолян ще имат безплатен достъп до ски пистите в курорта Пампорово. Общината започна издаването на карти за една от въжените линии във връзка с съвместната инициатива на Общинското ръководство и Пампорово АД. Специална програма «Спортът – начин на живот», насочена към подрастващите, стартират Община Смолян и Пампорово АД за втора поредна година. Тя включва различни инициативи, в това число единичният лифт от местността Малина до ски зона Студенец да се ползва безплатно от децата на Община Смолян на възраст от 7 до 18 години през оставащите уикенди и ученическите ваканции от зимански сезон 2016. Родителите, които желаят тяхното дете да ползва въжената линия, могат да получат картата за безплатен достъп на касата на Община Смолян. Те трябва да се запознаят с инструкциите за безопасното ползване на едноседалковата пътническа въжена линия Ардашла Студенец и зелена ски писта, както и всички останали други услуги, предлагани от Пампорово АД. След това подписват и декларация, че са съгласни с така предложените условия за ползване на въжената линия. Миналата година от инициативата на Община Смолян и Пампорово АД се възползваха над 130 деца индивидуално, както и 5 организирани групи от около 90 деца с
техните ръководители и учители припомниха от общината. Когато има организирана група ученици, придружаващите ги учители също ползват карта безплатно, съобщиха още от пресцентъра на Общинската администрация в Смолян. Спортен клуб ММА и Хасково вече има зала за тренировки. С помощта на общината, ръководството на клуба успя да намери помещение, където състезателите да се подготвят за турнирите и първенствата. След повече от година и половина, хасковските ММА бойци се здобиха с зала за подготовка. Местният клуб ще използва за тренировки залата на отбора по борба свободен стил. Благодарение на общите усилия с общината, които приеха така нашата молба още в самото начало и помогнаха да стоплим отношенията с клуба по борба. В момента постигнахме разбирателство и смятам, че от тук нататък нещата ще вървят. В клуба тренират около 50 души, голяма част от които се готвят за състезания. От ръководството поясниха, че възможност да провеждат занимания ще имат и други желаещи. Старши треньор на клуба е Георги Тонев. Въпреки че дълго време състезателите нямаха зала, част от тях не спираха да участват в турнири и първенства и да печелят медали. Сега, с по-добрите условия, надеждите са и за още повече отличия. От днес започна затопляне на времето. Утре, според синоптиците, температурите в Хасково ще се повишат до 11 градуса. Още за времето, след секунди в прогнозата от нашия екип. Хубава вечер!